Преди да започнем политологичния анализ тук в студиото на Твоя ден, поглеждаме към изявленията след срещата между Бойко Борисов, Асен Василев и Христо Иванов днес в Народното събрание. Всички решихме да направим крачка назад, да ги помолим да дадат оставка, защото това е най-бързия. И заедно с целия пакет регламент, как ще се избират от тук нататък регулаторите, да спреме да се обвиняваме. Вчера те ме обвиняват мене за Възраждане, аз ги обвинявам тях за Лукойл. Те ме обвиняват за едно, аз за друго. Нека като подпишеме, да е ясно мнозинството, ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС, за конституционно мнозинство, за регулатори, за служби, което поставиха те като условие, но всичко това да бъде описано в регламент, който ще напишем на мнозинството. Това ще бъде елемент от укрепването на парламентарното мнозинство, а не източник на сътресение, каквито вчера видяхме. Също така ще ми позволите да кажа, че потвърдихме своята подкрепа за премиера Денков и за вице-премиера Мария Габриел и за работата на кабинета. Предстоят много важни в следващите седмици усилия, надяваме се резултати по отношение на Шенген, в контекста и на бюджета и за еврозона, се правят важни неща. Предстои гласуване на Конституцията и от тази гледна точка подкрепата ни за кабинета беше потвърдена и лично за премиера и за вице-премиера. Просто исках да го кажа. И така, сега влизаме в политологичният анализ заедно с Кристиян Шкварек, доцент Иво Инджов и Любомир Стефанов, който е на пряката ни линия по Viber. Здравейте на всички вас, господа! Здравейте. Чудесно, чух господин Стефанов, така че имаме връзка. Какво виждаме сутринта? Имахме на лице почти, както се казва, оставката на кабинета. Готовността Денков да хвърли оставка, като заяви, ако не се върнем в правилната посока, от правителството няма смисъл. Хвърли топката и към ГЕРБ, тъй като от Европа питали какво се случва с назначаването на членовете на антикорупционната комисия. Отговорът, който даде Денков, е, че в ГЕРБ е вината. И последва тази среща, изключително знакова според мен, Христо Иванов, Асен Василев и Бойко Борисов. С тройно изявление. Всички заедно излязоха и говориха пред медиите. Господин Шкварек. Случват се едни абсолютно естествени гърчове на едно правителство и на нас глобка, която има неестествено положение. Значи тя е резултат от факта, че едни хора, които имат 36 депутати, взеха почти пълната власт в страната. Естествено, че това поражда едни неестествени гърчове от другата страна, които периодично трябва да се балансират. И кой излиза да ги балансира? Веднъж излиза да ги балансира ДПС, веднъж излиза да ги балансира Демократична България. И в случая видяхме Христо Иванов. Това е неизбежно и това ще продължава, докато сме в това състояние. Няма как, когато имаш 36 депутати, група с 36 депутати, в които е цялата власт, всички назначения да извират от тях, всички решения да извират от тях, цялата финансова политика на държавата да извира от тях и това нещо да не предизвиква абсолютно всеки месец един и същ сценарий. Ние колко пъти чувахме вече, че кабинетът ще подава оставка и е на ръба да подаде оставка. Аз това го чух последно преди месец и половина някъде, когато действително според мен беше на ръба да се поведе оставка. Ако това нещо продължи, теоретично да кажем, 4 години, ние трябва да се готвим за това през месец и половина да сме в тази ситуация. Защото тази ситуация е неестествена. Доцент Инджов. Първо ще започна с снимката, която видяхме. Ако политическите процеси се развиват логично, а те се развиват логично. На тази снимка на мен ми липсва присъствието на Делян Пеевски. Той е вече представен в всеки един формат и един вид се е самоназначил като говорител на управляващото мнозинство. Въпреки, че формално, среща. Да, липсва ми, но нищо чудно до края на деня да се обади и той да каже какво мисли за правителството. Първо да размаха пръст и след това да каже, че ДПС отчитат стратегическите интереси на България, външнополитическите, евроинтеграцията и правителството ще се запази. Значи, участието на ДПС в тази конфигурация е много важно и не трябва да се подценява, макар че формално погледнато те не са част от сглобката, но пък на практика са част от рехавата тройна коалиция. Иначе, логично е това, което се случва. Ще наблюдаваме и занапред, тук съм съгласен с господин Шкварек, извиване на ръце, но в никакъв случай не считам, че има управление само на 36 депутати, които са излъчили правителството. Напротив, ППДБ има 63 депутати, т.е. обръщаме цифрите, сменяме реда на цифрите. ГЕРБ е представен в изпълнителната власт с вице-премиер. Видяхме, че е имал вето
при назначаването на министри. Тоест, някои от министрите, каза Борисов, някои от министрите са на ГЕРБ. Един от министрите е на ДПС, стана ясно, с благословията на ДПС става въпрос. А на ДБ колко са ДБ? Колко за вътрешният министър. Така че има споделена отговорност между тези три формации. Сега друг е въпросът, че ГЕРБ и ДПС се опитват непрекъснато да извиват ръцете на Продължаваме промяната, Демократична България. И някой път по-грубо, някой път по-финно, но това е стил на поведение, който ще продължи според мен до тогава, докато имат интерес те, ГЕРБ, да останат в изпълнителната власт, а ДПС да бъдат част от управляващото мнозинство. А добре, този интерес ще финишира някъде между смяна, между ротацията и евроизборите. Някъде такъв е хоризонта, според мен, на това управление. Присъединявам към разговора ни господин Стефанов. Вие какъв хоризонт виждате, господин Стефанов, и доколко знакова е тази среща днес и това общо изявление между, на Борисов, прощавайте, Асен Василев и Христо Иванов? Доколко знаково, бих казал, че трябва да бъде с регулярен характер подобното изявление, за да се сваля напрежението периодично. Тук мога прочета горе-долу на водите и ми споредя на този на колегите. Що се касае хоризонта на правителството, отива до там, до където имат сили да продължат със земните компромиси с позитивна конотация на думата. Тоест, ако сядат да преговарят, за да се разберат и да поддържат общите цели, които са заявили като управленска програма, нещата ще се случват, макар и с някакви аналогии на полични преговори, сътрешения и разместване на говорителите, ако ще. От друга страна, пък това, което се случва, е съвсем естествено от ключата на коалиционна култура и коалиционна структура на същото управление. И тези дефицити няма как да не възпроизвеждат, да са трасени, които ние наричаме фердации, разпадания и разни други публично популярни наименования на думата, която е коалиция. Който както иска да го нарича, продължавам да го казвам, не мисля, че вие сте ме чули поне 10 пъти. 5 месеца, след 6 месеца или след 15 години, това ще се нарича коалиция. Спомнете си цветните моменти на тройната коалиция в различните моменти, перспективи и турбуленции, и там нещата бяха още по-зловещи. Просто свикнахме да живеем много в черно и бяло, да живеем бързо, да четем нещата тук и сега, мисленето би останало на даден план, служаме краткосрочни цели, даже вече нямаме смелост да средносрочни, и е го резултата. Среща с Асен Василев, Иванов и Борисов парламент, правят изявление и новина. Не, не е новина. Но, за съжаление, начинът, по който ми се поднася коалицията, излезе като новина. Стабилността от тук нататък подсигурена ли е? Макар че, господин Шкварек, вие казахте, че ако нещата продължат да вървят в същата посока, ние трябва да сме подготвили за сценария, че буквално през ден да се хвърлят оставки, образно казано. Да се хвърлят заплахите за оставки. Не, именно, не, оставки, не е в това смисъл да се депозират, да. Да, ами естествено и няма как да го сега говорим обаче, за стабилност. Сега обаче след това изявление не е ли по-различно или не? Не е по-различно. Това нещо ще се появява. Разберете, когато един организъм страда от някаква болест, ти можеш временно да потушиш някакъв симптом. Тези симптоми ще продължат да се появяват. И те се появяват поради това, че всъщност напълно не съм съгласен, че има баланс и че това е правителство на ППДБ или че ГЕРБ имат някакво пропорционално участие. Значи ДБ имат един министър. И то дори Христо Иванов отказа да бъде този един министър и даде дори Надежда Йорданова да бъде. Намериха трети човек. Имат един министър ДБ. ГЕРБ имат формално един. Неформално се твърди за двама с вътрешният министър. Това са трима министри. ППДБ имат останалите, колко са, прощайте, 11, 12, 13, не съм ги бил точно общо колко са. Това е дисбаланс, грамаден. 90 и няколко депутати, които народът е гласувал, имат трима министри, 36 депутати имат 13 или не знам колко точно. Нали, в пъти повече. Това е дисбаланса, за който говоря, който дисбаланс е болестта, за която говоря. Тази болест естествено ще поражда и ще отново и отново ще създава симптоми. Те могат палиативно времено да намират мерки за тези симптоми. Да се събират, да си договарят някакви там нови назначения. Сега регламента ще подписват за назначаването на регулаторите, на състава на регулаторите. Това ще промени ли нещата? Въпросът ми, отговорът ми е, сама си дайте отговор на въпроса. Това ще промени ли генералната болест, която аз описах, именно този дисбаланс,
Когато каквото и да било, дори да не е само това, което вие дадахте като пример, нещо друго ще измислят след една седмица. И ние всеки път трябва да си отговаряме. Каквото и да измислят, то решава ли генералния проблем, генералната болест, че 36 депутати имат в пъти повече министри, отколкото 90 и няколко. Добре, доцент. Ако разсъждаваме в тези рамки, ще излезе, че България отново е премиерска република и премиера и правителството диктуват дневния ред на парламента, както беше при тези 12 години, в които с малки прекъсвания управляваше ГЕРБ. Нищо подобно няма. Има контрол този път на парламента, на правителството, и то доста силен. И лостовете за този контрол се държат от ГЕРБ и Движението за права и свободи, които, ако и да са член на, така, на управляващата конфигурация, винаги си правят игрите по този начин, че да притиснат до стената Продължаваме промяната Демократична България с помощта на някои други съюзници от парламента. Правят ситуативни мнозинства. Така беше и с картинната коалиция, така беше вчера и с избора на подуправител на Здравноосигурителната каса, което на практика доведе правителството на ръба на оставката, заедно с липсата на решение за антикорупционната комисия, за членовете, които ще влезат в тази комисия. Така че има едно правителство коалиционно на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ, но същевременно има и силни властови механизми, силни лостове на ГЕРБ и ДПС да контролират правителството и да го насочват в желаната от тях посока с помощта на тези ситуативни мнозинства. Господин Стефанов, в случая се заговори за подписването на регламент от партиите в мнозинството, формациите в мнозинството, но регламент за назначаването на регулаторите. Попитаха и колегите, не получиха кой знае какъв конкретен отговор. Дали това е първа стъпка към коалиционно споразумение? Ако има такова коалиционно споразумение, по-спокойна ли ще е обстановката според вас или напротив? Тази болест, за която говори господин Шкварек, тя ще продължи да си се развива като хронична такава. Аз не съм доктор точно така, както знаете, но в моята експертиза, където съм доктор... Така да е, използваме метафорите. Можем да използваме и спортните термини, футболни. Не. Други хора са по-експертни да коментират и да обсъждат за това. За мен това, което би регламентирало отношенията и взаимоотношенията, е някаква протоколна на коалиционно споразумение. Заради скоростта, пак казвам отново, когато живеем ние в България, там в последните 2,5 електорални години, не си дадохме време да направят партиите достатъчно съдържателен и обстоятелствен преговорен процес, който да им позволи да произведат този документ предварително, а не следварително, как документ се налага. И поради това, знаем за вас въпроса и ние анализатори, за всички български граждани, и що не седна да се разберат, когато ще се разбрали. Да. И поради това, да, защото вижте, слушаха се назначения и гласувания и на други важни регулаторни органи и държавни административни органи, които пак трябва да бъдат следствие от някакво управленско споразумение. Нямаше какво достатъчно да припомня само избора на управител и по-управител на ДНБ. Друг пример няма нужда да давам. Така че, ако се намеря рамка, тя ще се напълни със съдържание на дефицита, който аз продължа да изпратим и ще навирам в очите на протест по правното, е липсата на доверие, базово човешко между нас и оттам политическото му фаза и измерение. Политиците в България са дебе да се хванат да се случат с пръст. Твърди, че управлението има общи приоритети и задачи и хоризонти на тази. Някак се не виждаме да канализираме усилия, а постоянно се търси начин да се, да се разбрива и без това тънката лична, която е събрала тези информации в парламента, да, с много условни балансиращи тежести и възможности за ток мнозинства. И ако вървим по този път, ясно че сме в сценария на Маркес, хроника на непредвидящия смърт. Благодаря ви много, господин Стефанов, за това, че се включихте в ефира ни с този анализ. Завършваме с вас, господа, финалните ви думи. Коалиционно споразумение нужно ли е, необходимо ли е, ще промени ли изобщо така създавата си ситуация на взаимоотношения? Разбира се, по-добре да има коалиционно споразумение, да са ясни правилата на играта. По-добре да има и споразумение как да се да има номинационен борд за регулаторите, за който Кирил Петков говореше още от началото на сглобката, но вече тя има една лоша слава
че каквото и да бъде подписано, каквото и да се договорят, след десетина дни започват отново да търкания, да, ритания по кокълчета. Но има и напредък. Се... Почват да признават, че има коалиция. Да, така е, и това ще се случи поради, отново връщам към моят анализ, това, че страдаме от една болест на липсата на баланс. Не може, когато имаш 36 депутати да управляваш цялата държава, повтарям го за 10-ти път, когато това нещо се промени фундаментално, т.е. се направи не просто коалиционно споразумение, но истинско и коалиционно правителство, тогава ще се реши и този проблем. Бързаме към новините, господа. Благодаря ви, че бяхте тук и че направихте този анализ. Хубави събота и неделя, уважаеми зрители. До понеделник. Останете с Нова Нюс.